car behind. Yeah. Той жив ли е изобщо? Един отбора ме въртат някъде. Пада с мен. Пада с мен. Не. Сега е нокнат. Не, аз друг спомпано. Аз презареждам, брат. Е, там е. Всичко е, ела. Е, там един на едно. Още е горе на покрива, е там. Двама ме пушват. Двама ме пушват. А, чи бе, брат. Браво. Още и. Браво, близко. Брат, скри, че трябва хил нас. Се мирам. Не, скри се. Разкочи. На втория е много флашнат. Да, и аз бях. Това запали огън. Ей, на хрома е, бе. Стой, че имам огън, не мога мина. Ще го дигнем, не, пошути го, бе. Дигни го, бе, чек. Дигай. Некой идва. Над мене с... Мишо да им метна. Оооо, браво, бър. Един нокът. Добия нокът. Дали граната, но точно на моят труп. Не. Това са... където убихме единия. Е, бега, е там. Охо! Чакай. Негала нас на църквата в ляво. Един дал на стрелец, там гранати два нас. Нокната само. Метам граната.
Етера, покрив аз. Добре. Не знам дали в е тази колона е. Не, не, не. Е там на ръджа, е така. Е, и тук има един на дървото. На жълто. Айде, са кри. Той умря? Той умря. Да, защото падна долу. Обаче зад нас от... Да, тук са. Къде? Е тук. Пушват мек. Сори. Сори. Bring him from the yard.